Уважаеми господин заместник министър, уважаеми председател, уважаеми господин Потохранов, уважаеми колеги и гости, добре дошли на второто издание на Съвещание на служителите от второто издание на конкурса Моя 3D свят, организиран от Башил технологичния факултет на Техническия университет София по патронаж на президента на Република България. Гости на тържеството, церемонията по награждаването с заместник министър на образованието и науката, професор Иван Димов. Госпожа Саша Бидоханова, председател на Съюза на съвет на настоятели за Техническия университет София. Тук е ректорското ръководство, начело с ректора, професор доктор на Техническия университет Георги Михов. Позволете ми да дам думата на господин ректор, професор Михов, за приветствие. Уважаеми гости, драги призьори, скъпи колеги, за мен е изключителна чест да ви приветствам с добре дошли на територията на Техническия университет в този тържествен ден и да ви поздравя с заключителния етап на второто издание на конкурса Моя 3D свят. Това е конкурс, който се провежда за втора година по инициатива и организация на машинно-технологичния факултет на Техническия университет София и е под патронажа на президента на Република България. Вече втора година, независимо от жури, от преподаватели и експерти от индустрията, полага усилия да оцени и класира разработените проекти на ученици и кандидат студенти. Казвам полага усилия, не само защото броят на участниците в тази година е по-голям в сравнение с предходната, а защото сложността на представените разработки е по-висока и самите разработки са равностойни. Тази година бяха присъдени една първа, една втора, две трети награди. А всички проекти, които бяха оценени с не по-малко от 80 точки, получиха правото техните създатели да се запишат в която искат специалност на машинно-технологичната факултет на Техническия университет София. Искам да поздравя всички участници в конкурса, преди всичко за техния стремеж към инженерното познание, за желанието им да навлезнат в вълшебния свят на техника и за управителността, с която направиха. Макар че конкурсът е озаглавен Моят 3D свят, той всъщност е 4-дневен и в него има скрита още една дименция – времето. Това е времето, което всички вие оползотворихте, за да разучите тайните на компютърното моделиране, да въплатите вашите идеи в реални идеи. Тази дименсия има още едно качество. Тя е благотворна, защото тя ви даде познание при запазване у вас искрата на инженерното творчество. Драги призьори, драги участници, всички вие сте победители в този конкурс. И с гордост вече може да се наричете студенти на Техническия университет София. Сега искам да дам думата на декана на Башил технологичния факултет, професор Георги Тодоров, който е организатор на конкурса, да представи конкурса Моя 3D свят. Уважаеми господин заместник
заместник министър, уважаеми господин ректор, уважаема госпожа Безуханова, скъпи колеги, гости, уважаеми ученици, кандидат студенти, които се включихте в това начинание. За мен е истинска радост днес да видя тази зала така пълна. Идеята на този конкурс е да популяризираме модерните технологии, които не се случват някъде по света, а се случват и при нас. Нещо повече, не само се случват, те се и развиват при нас. И ако светът се променя, най-динамичната компонента в тази промяна са именно технологиите, които променят начина на комуникация, начина на общуване, начина на мислене. Дигитализацията е навсякъде. От комуникацията до производствените процеси, до това, което ползваме около себе си, до автомобилите, авиацията и всичко останало. Специално в машино-технологичен факултет фокусът е поставен върху 3D технологиите във всички техни измерения, от виртуалната фаза, когато се създават нови продукти, когато се създават нови идеи, нови концепции, през това те да се валидират с 3D принтиране. Тук е мястото, може би да отбележа за тези, които не знаят, че в нашия университет се намира най-големия център за 3D принтиране в Балканския регион, който намери естественото си развитие в София Тех Парк, където също една много голяма лаборатория, посветена на тази тематика, е създаден и съвсем скоро ще бъде открита. Тоест, 3D технологиите набират сила. Те ще променят и индустрията, включително 3D принтирането променя систематично индустрията. Променя парадигмата за това как се произвеждат съвременните продукти, как масови те стават все по-персонални, все по-адаптивни. И тук ние искаме, освен да сме последователи и даже създатели на технологии, да кажем на младите хора в България, на учениците, на кандидат студентите, че всичко това, което виждаме, че се развива, може да бъде развивано и тук при нас в България, в Техническия университет София. Тоест искаме да популяризираме първо възможностите на университета и на това, с което разполагаме, и второ да направим нещо още важно. Да създадем условия за креативност, защото 3D технологиите дават възможност всеки един да отприщи буквално креативността си, идеите си, да ги създава, да ги променя, да ги развива много бързо и даже да ги материализира. По този начин ние искаме тази цялата верига да получи нов живот с включване на младите хора, които да виждат, да усещат, да правят и да се чувстват част от модерните съвременни технологии, които са нашето ежедневие и сигурно в голяма степен нашето бъдеще. Така че това е целта на този конкурс. Радваме се много, че той така набира все по-голяма популярност и скорост. Работите, които бяха предложени, са с много високо качество, с много въображение направени, с много творчество направени и с любов, бих казал, от страна на техните създатели. Журито беше изключително затруднено да прецени кои работи да класира, но имаме система за оценяване и в крайна сметка сме стигнали до едно класиране, което след малко ще имаме възможност да видим. Така че благодаря на всички, които се включиха и искаме този конкурс да набира все по-голяма скорост и да дава възможност от най-ранна детска възраст хората да виждат възможностите и да се включват активно и креативно в това, което зависи от нас, от това да правим живота по-добър с помощта на технологиите. Благодаря. Я би искал да дам думата на заместник министър на образованието и науката, професор Иван Димов, за приветствие. Уважаеми господин ректор, госпожо Безуханова, уважаеми колеги, скъпи ученици, кандидат студенти и студенти вече, доколкото разбирам какъв е регламента за част от момчетата и момичетата.
За мен е изключително удоволствие и голяма чест да бъда тук с вас и да предам поздравите на заместник министър-председателя и министър на образованието и науката госпожа Кунева, която за съжаление не може да се присъедини към това събитие, което за мен е изключително важно. Искам да кажа, че вашия университет не е един от университетите на България, той е водещия университет в областта на инженерните и техническите науки и това се вижда по резултатите от дейността на университета. Вижда се по така изключително успешните проекти, които има тук, както научни, така и инфраструктурни, което привлича вниманието на младите хора. Специално темата с тримерния свят е изключително интересна. И тя е интересна не само защото това са едни нови технологии, които усилено навлизат в индустрията, но защото тя изисква много сериозен интелект. Тези от вас, които сериозно са се занимавали с тази област, знаят, че те развиват и алгоритмичното мислене и много области, които са свързани с информатика, математика, тъй като това е една изключително важна, комплексна област. Аз смятам, че резултатите, които са постигнати, които са изключително важни, и те за пореден път показват, че този университет е един от водещите университети не само в България. И смятам, че много ученици правят грешка, когато вместо да останат и да учат тук, отиват някъде другаде, защото искам да ви кажа, уважаеми колеги и млади приятели, това е един много силен университет и ще бъде добре вие да пропагандирате това, което аз казах, да кажете на свои приятели, родители, баби, дядовци, така че аз ви окуражавам, работете тук, защото това е едно много хубаво място и желая по-нататъчна успех на всички вас. Благодаря. Всички, уважаеми господин ректор, заместник министър Димов, професор Тодоров, скъпи млади приятели, учители, които сте подготвили на момчета и момичета, за да бъдат днес, още преди да са студенти в Техническия университет в академичната зала. С голяма радост се обръщам към вас в днешния ден, защото имах възможност да науча предварително за това колко добри и ценни идеи, какво доказателство за вашето знание в областта на технологиите представляват кандидатурите ви за конкурса. Ние живеем в много особено време. Време, в което технологиите, свързаността в глобален план създават изцяло нова среда за това как ние правим бизнес, как ние се свързваме, общуваме, но също така те влияят на обществения, социалния процес в света. И да владееш технологиите, да бъдеш инженер е много повече от това ти да бъдеш професионалист в собствената си област. Инженерните умения предпоставят бъдещето в много различни посоки. И аз съм много щастлива, че тук в България, в Техническия университет, са създадени условия за това българските, а и не само българските млади хора, да изучават най-авангардното технологично знание. Възползвайте се от тези възможности. Тук в България има една прекрасна среда на стартиращ бизнес. Всички големи корпорации имат свои центрове и това не е случайно. То е заради таланта, който българските инженери и млади хора имат.
Той е заради възможностите, които нашата технологична образователна система и най-вече флагмана Технически университет София предоставят за подготовката на такъв тип специалисти. Така че на добър час в вашето образование използвайте следващите години, за да научите професията. Не се обличайте в това веднага да започвате работа, защото системното знание инженерно ще ви помогне да бъдете много-много добри и да бъдете с конкурентност на световно равнище от тук, от България, заедно с много други талантливи хора, които го правят тук. Изключително съм щастлива, че имам възможност да бъда на днешното събитие и ви пожелавам успех не просто в този конкурс, а в следващия ви път на водещи инженери на България и задаващи тона за Европа и за света. Скъпи ученици и учители, професор Тодоров ще обяви класирането и преподаването. Искам да отбележа нещо много важно. Инфраструктурата, която тук е изградена, е на световно ниво в нашия университет. Малко университети в Западна Европа разполагат с подобна инфраструктура. И в голяма степен това се дължи на един проект, финансиран от фонд научни изследвания, нарича се УНИК, университетски научно-изследователски комплекс. Така че за да можем ние да направим това, което даваме като възможности на младите хора и на студентите, пък и на учениците, дължим по крайна степен на този проект. Смятам, че е много важно за да го отбележим. Той продължава, не е приключил, създава се нови и нови лаборатории, ново оборудване. А сега към наградата. Журито беше много затруднено, тъй като аз споменах, наградите трябва да се присъдат по достоинство, а работите са много хубави и същевременно доста различни. Но всяка с заряд, всяка с своите плюсове и минуси, най-вече с плюсове. По тази причина сме определили две трети награди. Третата награда е включва грамота. И ще помоля госпожа Козуканова, независимо, че просто седна да връчи грамотите. Първата трета награда е за Кристоф от Бургас. Професионална гимназия. Има повече измерения от 3D. Затова сме го изтили с това награда.
и първа награда е на Кристиан Красимиров Петров от София. Наградата и грамотата са осигурени, грамотата естествено, наградата, която е един мобилен телефон, iPhone, е осигурена от Машино-технологичен факултет. И още нещо интересно. Регламента, тези от вас, които си спомнят, трябваше да е предложена наградата и с 3D отпечатък на проекта, който е проект за един такъв мотор, наречен Forest Park. Може би колегата ще каже какво го е инспирирало, но преди това ще кажа, че ние се затрудниме да го отпечатим 3D този мотор, защото сме толкова фини филигран и в размерите, които искахме да направим това порядъка на А4 формат, например, спици и други елементи излизат много трудно, така че все още работим по тази част. Не се справяме да получим. Искам да благодаря за оказаната чест от всички и искам да кажа, че 3D светът се развива и трябва да продължи да се развива и съм изключително горд, че в България има такива конкурси в такъв мащаб. И искам да благодаря на всички съученици, които се занимават с подобни неща и трябва да продължим да го развиваме, защото според мен това е бъдещето. А иначе, за самото моделиране, аз имам страст към автомобилните спортове и към моторите по цяло. Събрах няколко стотни снимки на мотори, прегледах ги всички и реших, че ще е интересно да направя свой собствен модел по начин, по който на мен ми харесва и по начин, който според мен трябва да изглеждат. Мисля, че се получи. Участници и пак ще повторим първо, каза и господин ректора. Всички са победители. Работите бяха много хубави. Тези, които сме открили, са наистина най-добрите. Другото пропуснах да кажа, беше съставено експерт трима от нашия университет и двама експерти от университета. Това се каза в началото. Две от компаниите, които се занимават в открите технологиите, за да имаме пълна обективност. Но всички са победители. Благодаря на всички за присъствието. Ще помоля, да, ще помоля накрая първенците, печелите, злобни снимки. Олег, не го бе. Аз ще имам на плаза, да ви се почитам.